нас, че в началото на този априлски месец, който ни предстои, заедно, въпреки нашите изключително ограничени, крайно непрофесионални възможности, се опитахме, скъпи колеги, благодаря и на вас, да присъздадем, да ви докоснем и да усетите онова голямо нещо, да си българин. И когато излезете, ще минете точно 500 крачки, брои ги, за да стигнете до една църква. В тази църква някога се е закълнало в ето това знаме едно цяло село. Тези хора в тази църква са нашите дядовци и баби. И ние, вярвайте ми, с нищо не сме по-различни от тях. И когато някой ви каже, че сме малка, глупава и бедна държава, не му вярвайте. Хаджи Иванчовци е имало и ще има, но ние сме преди всичко българи. И ще завърша с любимата си фраза преди нашия ансамбъл да ви изпее една песничка. Фразата на цар Борис III, обединител: звездата на България не е залязла и никога няма да залезе. Преосмислете го този април, спомнете си за онзи от преди 150 години, пийте по едно вино за Бог да прости и по едно да сме живи и здрави. Желая ви успех, здраве, мъдрост и всичкото щастие на този свят. Колеги, един хубав поклон. Може би някои от всички от тях за пръв път получават ръкопляскания. Това за самодееца, за артиста, за члена на онова неимоверно уникално българско нещо, наречено Народно читалище, е най-голямата награда, която можем да получим. Един хубав общ поклон. Благодаря на всеки един от вас. Благодаря за подкрепата. Тук трябваше първо да кажа на община Русе, и тя наистина е сериозна подкрепа, но аз съм по-праволинейен човек. Благодаря за подкрепата на кмета на село Червена вода, един много сериозен мъж. Благодаря за подкрепата на община Русе. Благодаря за подкрепата на Народно читалище Тома Кърджиев. Като секретар на Народно читалище Гоце Делчев 2009 година съм неимоверно щастлив, горд и радостен да съм в това село, на поредния комитски събор и разбира се да ви поканя септември месец да отпразнуваме големия наш вече 10 годишен юбилей на комитския събор, хор и ансамбъл при Народно читалище Гоце Делчев. Давайте му